Здравейте от нас! Пак сме ние! За да не ни забравите, ма толкова сме щастливи, толкова се радваме на живота. Да. И сега темата за днес е какво ни донесе абонамента за здраве. Бихме искали да вдъхновим, да размислим повечето от вас, да разберат колко ползи има от този абонамент и кой ще започне пръв? Аз или ти? Ами, няма значение, и двете ще си кажем мнението и ползите. Ами, тогава, Добре. може ли аз? Добре, започни да си. На първо място, естествено, здравето. А какво по-ценно от това? Ежедневно да се поддържаме и профилактираме. На второ място, това е една свобода. Ето, ние в момента сме на релакс на Слънчев бряг и въпреки това, това е нашата работа, ама тя е удоволствие за нас. Свободата да работиш откъдето и да си, само с един телефон и интернет. Освен това, нямаме шефове, нямаме работно време. Бизнес плана е толкова чудесен. Ето, вчера получихме нашите преводи от компанията, изключително точна и коректна. А какво всъщност се изисква от нас? Ами само да споделяме нашите ползи, това нашето здраве как се е подобрило, нашите лични истории, да споделяме, както споделяме на приятелки, купих си това, хареса ми онова, това е просто едно споделяне. Освен това, знаете, че това на мен е основния ми доход, с което това ми дава свободата да пътувам, да се радвам на живота. Така че замислете се за майките с малки дечица, които в момента са в майчинство. И така, между другото, освен подобряването на здравето, да си получавате едни допълнителни доходи всеки месец. Та Аквасор за мен е мисия, за мен е свобода, за мен е здраве. Стефче! Абсолютно е така, Веси. Замислих се и аз като те слушам, че действително всичко това отговаря на истината, защото когато аз се регистрирах, единствената ми мисъл беше дали да подобря здравето си. Въобще не подозирах, че тук тази огромна възможност, която има в Aquasource, може на мен да ми послужи. И така, като начало, нали, аз имах резерви, но след като просто споделих на моята съседка какви продукти приемам и тя съответно си поръча и така минаха някакви 2-3 месеца, в които аз разбрах, че и тя има огромни ползи и между другото до ден днешен не е отишла на операция за тазобедрени стави и смяна на стави и трябва да ви кажа, че такива хора само от споделено едно изречение, което съм казала, нали, че ползвам такива ценни продукти, се оказаха, че аз съм свършила много важна работа, защото тези хора са си подобрили здравето и на мен много ми хареса този начин на работа, защото де-факто ние не изпълняваме някакви нареждания на някои, някакви поръчки, някакви задължения и така нататък, а просто чисто човешки си споделяме, нали, на наши близки приятели какво всъщност правят тези продукти с нас. И оттам така се получи, че аз в един момент получих хонорар от фирмата, нали, за тези споделяния, които съм направила. В същото време вече бях подобрила здравето си и смятах да си търся работа, но така се оказа, че по-добрият вариант е да се остана, нали, тук с поделянето, с приятели, онлайн също. Така ми беше моя мечта да си работя, макар че и не подозирах, че, нали, и това мога да работя онлайн, но осъществи се и този начин, нали, тази моя идея. И трябва да ви кажа, че
една изключително много лесна работа. И дори не бих казала, че е работа, защото да, това е удоволствие. Ние просто по човешки се споделяме, нашите близки приятели, които имат резултати, и те по този начин се споделят с тяхни приятели и просто се завърта едно колело, което фирмата накрая на месеца ни възнаграждава за това, за нашата добра воля, че ние споделяме. Отделно това, което без съмнение мога да кажа, че продуктите са изключително качествени, изключително на ниво. Фирмата се грижи абсолютно за всичко. И така, без да се усетим, ние си оформяме един доход на месец и това вече 7-ма година продължава за мен. Аз не се върнах на предишната ми работа. И другото, което е много ценно тук, че може да се расте неограничено, всеки толкова, колкото може да си позволи, като да вложи време и енергия и да бъде полезен на приятели, близки и по свой начин да твори добро. Това е идеята на нашата работа. Това беше за днес. За днес. Хубав ден! Целувки от нас!